Отгоре ли трябва да се мине или отдолу? Не, отдолу. А? Отдолу ли? Да, отдолу. Внимавай, кръста са. Митко? А? Трябва да видите от тук всъщност. Сложи се го наобратно, човек. Да се го сложи на обратно. Да, даже рекламата е от сам оттатък. Да. Случва се. Да, я от тук. Бяхме сложил наобратно рекламата е от сам оттатък. Това беше малко странно някакси. Айде, брат. Аре, брат, долу главата, долу главата. Айде! Това е малко нестандартно, това... Опа, лекичко бавно, а така. Всички ли сме? Да, айде.